Господин Адемов. Благодаря Ви, уважаеми господин Председател. Уважаеми господин Веселинов, аз разбирам идеята на предложението, което правите. Очевидно търсите партийна идентичност в това предложение. Няма лошо, всяка една политическа формация използва възможността да търси такава идентичност. Но това, което правите, е не подпомагане на българската общност, това е ограничаване, защото по принцип вие предлагате квота в квотата. От тези 20%, ако 10% са с доказан български произход, това означава, че ако работодателя, примерно един работодател в Пампорово, има възможност да наеме 20 човека готови от западните покрайнини, от Молдова или от с доказан български произход, само че вие го ограничавате до 10 и останалите 10, той трябва да ги търси от трети страни. Разбирате ли абсурда на това предложение? Това предложение на практика връща към действащия в закона текст в момента. Ваша е волята да приемете, да подкрепите или не, но тази квота, която вие предлагате, на практика ограничава, а не да подпомага наемането на чужденци с доказан български произход. Вижте, тази ваша идея е застъпена в два от параграфите. Тези, които са с доказан български произход, те имат регистрационен режим до получаване на единно разрешение за пребиваване и работа. Така че няма никакъв проблем във вашата идея. Тя е намерила място в законопроекта по предложение на вносителите. Сега това, което искате, нека да кажат и вносителите на законопроекта. Господин вицепремиерът е тук, колегите от Министерството на труда и социалната политика, но според мен това е ограничение. Ваша е волята дали да го подкрепите или не. Благодаря.